Нанесохме основния цвят, изпекохме. Сега вече след едва ред да направим една красива усмивка. Започвам да правя усмивката с бяла боичка. След като направя усмивката, ще запечатам със стоп. След като е готова вече, слагаме да се изпече. След като изпекохме, сега нанасяме топа. Запичаме обратно и с това нашата усмивка на френския маникюр е приключена. След като ръката ни е готова, премахваме лепкавия слой на ръка от ногтите. Нанасям по кожичките малко масълце. И с масажни движения и ето го крайния резултат от нашата работа на френски маникюр.